Днес ще ни говоря. Книгите вълшебници добри, буквите простор ще ни разтворят, ясно слънце ще ни озари. Буквички сме интересни и с смърт. Писане и записане сме лесни. И записане сме лесни с полеца. Или с чертички обвързани. Ваня. Бъдете щастливи, Разпишете ни красиви, ако правите интересните смешни. смешни. Цветни. И ръката малко. Сложна работа е тая, аз по себе си го зная. Сричах половин година и най-трудното отмина. Вече мога като батко да чета спокойно, гладко. Направо съм страхотна, първокласниче грамотна. Вижте белите пътеки, малки, весели и леки. Преиграват своя строй. Госпожо, писаната за буква. Букви балаво танцуват, скачат, пеят и лутуват. Хванат ли се за ръце, почва азбучка. Чакай малко сега. Тяхното хорце чудесно, буквите редят се лесно. Щом ги гладко се прочетеш, тайни ти ще разбереш. Така, сега всички заедно. Буквичките знам съставят думи. Думите започват с тях. Всички азбуката правят, учени и с тях четат. Буква се пише ало, с буква Б се пише бяло, с буква Б се пише вяра, с буква Г се пише гара, с буква Д е за добричка, буква Е за елхичка, буква Ж е за жарава, буква З е за забава. Азбуката вече знаем и като слънца сияем. Буквите от А до Я носят вечно светлина. Буква И е за игрива, буква Г е за красива, буква Л е за лимони, буква М за макарони, буква Н е за наричам, буква О е за обичам, буква Р е за пъстувам, буква Р е за рисувам. Азбуката вече знаем и като слънца сияем. Буквите от А до Я носят вечно светлина. Буква С е за съничка, буква Т е за тревичка, буква У е за умия, буква Х е за филия, буква Г е за хитрувам, буква Ц е за целувам, буква Ж е за читанка, а накрая Я за Янка. Азбуката вече знаем и като слънца сияем. Буквите от А до Я носят вечно светлина. Браво! Така, Даренка, ти си за буква А. Високо. Буква А започвам аз, а не Ани Атанас. Ти след мене продължи, с други думи са кажи. Б измислих баба Боб, баби брамбари буксор. Моите думички са пет, а сега е твоя ред. Влаг, вода. Високо. Влаг. Тези думи извън казах ти отново си наред. Ваня. Браво, Пани. Палула, леща лиса, лайка, лалели 100. Колко думи сла измислих? 7, аз пък зная 100. Буква М, море и мак, Мечо мед поиска пак, Мравчо и Мишока млад, мажат масло с мармалад. Буква. Буква
Да, с буква П. С П започват. Планина. П, тързалка. Пелена. Аз. Браво, Асенчо. Сестра измислих рибара, мораджа, разход кара. Толкова се сетих сам. Аз завърших. Ти си пак. Колко се играе, колко да Зване, писмата за войника сега. Сега продължавам ти сега. Хайде. Вчера бях войник. До вчера бях войник. Днес съм ученик. Азбуката знам до края. Ала буква А не зная. Азбуката знам до края. Ала буква А не зная. Не то и то добре. Не знае само Така, и сега, деца, дойде време да се разделим с букварчето и нека букварчето и читанката да заповядат тук отпред. Хайде, Боянчо, върни се към тях. Да. Мили първокласници, радостен си, че бях вас. Вместо, че дойде време да се разделим. Това ще продължи моята сестра, възрастта читалка. По-голяма е едва и повече от мен. Дете я поведе. Така, чакай, Иванка, изчакай. Ваня, излез сега отпред и кажи прощаване с букварчето. С Богом. Така. Богом, миличко, букварче, мой учителю люби. Весело макар, че трябва да се разделим. Ти разказва ми АБВ-то. Тия чули стъпълца към науката, където мама нейните сърца. Мили деца, безкрайно се радвам, че съм при вас. Аз вярвам, че с любов ще насмислите моите страници. И запомнете, умни за да порастете, книжки трябва да четете. Браво! Сега, сега искам да дам думата на директора, господин Терзиев, за да поздрави първокласниците по случай тяхния празник на буквите. Скъпи първокласници, първокласници и четвъртокласници, тъй като всички сте тук, уважаеми колеги, учители и възпитатели, драги родители. Какво да кажа, един съвсем спонтанен, искрен и сърдечен скромен празник на нашите първокласници, празник на буквите. С огромно съжаление трябва да кажем, както всички виждаме, нямаме толкова първокласници да използваме всички буквички от азбуката, но пък за сметка на това тези, които ги имаме, както видите, са много хубави, много чаровни, много отговорни към това, което са учили през годината до сега. И аз не се съмнявам, че те ще завършат учебната година наистина успешно. Скъпи първокласници, вие се разделихте току-що с буквара и читанките за първи клас. Но трябва да ви кажа, че ще имате други читанки, други буквари и други учебници за втори клас, за трети клас. Освен това, от до година, знаете вероятно, вече като второкласници, ще учите и друга една азбука. Азбуката на английски език, съответно ще учите и него като чужд език. И така или иначе, вярвам и всички учители, които работим с вас, възпитатели, че вие ще се справите и занапред така добре, както и до момента. Позволете ми, тъй като много бързо, наистина трябва от тук да тръгвам за други задачи, да ви поздравя с хубавия празник, вас, вашите учители, възпитатели, вашите родители, да ви пожелая да сте все така лъчезарни, отговорни, на първо место, разбира се, живи и здрави, и да ви съобщи, че по решение на педагогическия съвет, както и в предишни години, напоследък ще се опитаме по предложение на вашите учители и възпитатели да ви направим една хубава екскурзия на хубаво място, вероятно или на 100, или почти на 100% платено от училището, за да завършим по този начин на настоящата учебна година. Имате ли нещо против? Не. Добре, оставаме на учителите да... искате да, аз така го разбирам.
Оставям на учителите да ми предложат в близките дни подходяща дестинация, да изберем место, където наистина да видите и да научите нещо хубаво от нашата история и природа, а другото вече е моя грижа да го организираме и някъде в края на май да я направим. Живот и здраве! Още веднъж благодаря за поканата, за вашето участие. Пожелавам ви един хубав празник от тук нататък и живи и здрави до понеделник. Сега продължаваме с